Добре дошли в новата поредица на Бохемска София, наречена Моята София. В нея популярни личности споделят своите спомени от миналото, възгледи за настоящето и мечти за бъдещето, свързани с София. Този месец мой гост отново е архитект Станислав Константинов и ще си говорим за неговото дело в София. Благодаря на адвокатска кантора PPG Lawyers за партньорството. Приятно гледане! Вече е време да си поговорим по-детално за някои от твоите творби, които са описани в тази книга. Тук са само 50 тук пише 150 към 2018 година, но както стана ясно, работата продължава и предстоят още нови паметници и така нататък. Все пак съм подбрал няколко обекта, няколко паметника, които искам да разгледаме повече в детайли и съм подготвил няколко въпроса за тях. Дори в книгата ти започваш софийските ти проекти с празник на книгата пред Народния театър Иван Вазов от 1972 година. Вътре има и снимки, разбира се, но на мен ми е интересно дали това е бил наистина първият панаир, първият празник на книгата, за който ти имаше информация и всъщност как се чувстваш, когато сега младите хора в София казват колко са щастливи, когато има панаир на книгата и смятат, че това е нещо създадено през последните 10 на 15 години? Викторе, това е много интересен въпрос. За мен това беше първия значим проект, който ми беше възложен. Пространството пред Народния театър, което е чудесно и което аз мисля, че сега е малко подценено и не се правят сериозни събития, но това се измести от НДК и булевард Витоша, което е нормално, но тогава нямаше тези, нито улицата, нито Витоша. И мисля, че по инициатива на Столична община, да, сигурен съм, се направи този за пръв път, поне аз мисля, че е за пръв път панаир на книгата. Нямаше голям бюджет и си спомням, че приеха много радушно идеята да се направи всичко от строително скеле, което първо беше много ефтино, второ може да си позволиш много интересни комбинации с скелето и аз използвах много ярки допълнителни покриви, които го направиха наистина много весело. Направихме една стена, на която се рисуваха карикатури, подписваха се писатели, имаше четения. Въобще беше наистина един празник. Да. И аз съм много щастлив, че това се случи тогава. Още повече, книгата, ти не си спомняш, разбира се, аз съм абсолютен библиофил и библиоман, но беше един огромен проблем. Ако нямаш връзка, хубавата книга, която пристигаше обикновено там, аз когато купувах в четвъртък, трябва да имаше една леля Катя, която ме снабдяваше и естествено към това се добавяше Томчо Тодор Живков или нещо, нали, все пак трябваше да бъде подплатено с нещо. Но тогава в интерес на истината се издаваха много и хубави книги. Цялата световна класика, всички значими произведения на световната и руска литература, наистина, не може да си кривим душата, бяха, разбира се, не автори, които не са удобни и така нататък, но световната класика си беше, можеше да се чете. И това беше една много радостна събитие. Спомням си го в чудесно чувство, защото беше празник. Разбира се, дълги години след това ти виждаш, че чак сега се възроди тази история и това също са празници. Просто аз мечтая да отида, да се докосна до книгата. Много хубаво е това нещо. И разбира се, ще се върнем с това на първи и шести полк. Ще бъде ужасен срам, ако това се върне там. Сега знаеш около НДК какво става, какви събития слагат, какъв друг социален контекст има там. С идеята да върнат паметника на пети и шести полк, първи и шести, но ще си говорим после. Исках да насоча към мен така и поради факта, че днес панаира на книгата или фестивалите, книжните фестивали в София, те се случват на Витоша и НДК, както каза и ти, но и в двата обекта, и на Витоша и на НДК ти имаш участие, като и в книгата има информация за магазина за луксозни стоки, който се намира в Подлеза под НДК. Каква е съдбата на този магазин и въобще на Подлеза? Какво стана? Нашето ателие работеше Подлеза, в който е този великолепен, бих казал, фонтан. Казвам го с най-добро чувство и с годините виждам, че това е така. Мозайката, която е от гърба, е правена от един забравен вече, но голям художник Иван Радев. Според мен неговата идея е, че това е като един разрез през пластовете, земните. Нали? И се явяват вътре тези кълба.
Тези кълба са едно невероятно инженерно постижение. Те са от Австрия, те са безшевни. Ако се доближиш и ги видиш, ти ще видиш, че те са безшевни. Как се случи това нещо, не знаеме. Дойдоха оттам, те са внос, те са огромни. Въобще цялото нещо свързано с това, материалите, които се вложиха в НДК, в погледа всичко бяха от най-добро качество. Това няма никакво съмнение. При последния ремонт, който според мен е катастрофален вътре, нищо не се подобри, но сградата продължава и тя ще продължава да си живее и да се ползва много добре. В един момент, разбира се, се приватизираха тези помещения, които бяха долу и се самоунищожиха. Преди малко ти казах, че на мястото на София Лайф Клуб беше един огромен боулинг за онова време. Да. Магазина за луксозни стоки, който всичко беше внесено от Италия. Сега не знам вече на кое. Нищо от това, което тогава проектирахме, вече сега го няма. И този живот, който имаше долу в това, освен София Лайф Клуб, вече не съществува. Но тогава не забравяй годините, в които беше това нещо. По едно време беха превърнали НДК вътре в Илиенци. Продаваха се стари дрехи. Не знам, то беше нещо ужасно. Слава Богу, че сега малко се оправиха нещата. Тогава на конкурс се явиха два сериозни елемента. Единият беше пилоните. Пилоните, които са тези трите пилона сега, и другите пилони на нациите, които са отзад към Фритьоф Нансен. Там също има по някакви конгреси, трябваше, там са 50-60 пилона. Тези пилони поначало трябваше да бъдат два. Така трябвало. Разбира се, от два елемента не можеш да направиш композиция. Беше огромен зор да направим три. Това стана. Те, погледнати в план, ако направиш един разрез, са копие на самия дворец. Една реплика на самия дворец и стигат до крайната кота на двореца на 33 метра. Т.е. те са свързани и са поставени под 45 градуса. Първо да се свържат с двореца и второ, визията от Витушка, те са точно в ос на Витушка. Това е едно сериозно постижение, също конструктивно. И първата идея с един огромен велик скулптор Александър Дяков направихме конкурс, в който в подножието им трябваше да стои един лъв. Да, това ми направи впечатление. Да, той направи един чудесен лъв, но това нещо не проби. Може би липса на средства, може би няма значение. И тогава конкурса, който Старчев спечели за паметника 1300. Сега аз ще бъда абсолютно откровен с тебе и със съвестта си. Съм се борил доколкото мога да защита този паметник. За мен той е един от чудесните паметници и това, че падна, ми е страшно тъжно и мъчно. Той падна по причини, които сега не е време да обсъждаме, с идеята там да се сложи паметника на първи и шести полк. Да. Ако искаш сега, ако може, ако искаш после да... Нека го обсъдим. Какво е положението в 76-та година, когато отиваме и това е едно поле, което е ужасяващо място от София, седат две стени. Те са скалканите на казармите, които са били там на първи и шести полк. Бомбардировките бута казармите, останали са само западната и южна стена. Аз си показах снимки преди, те се държаха на косъм. Естествено, те са открити 1934 година от цар Борис. Не е богат паметника, всичко е мазилкова архитектура, няма един камък вътре. Самите табелки са емайлирани табелки, сини с бяло. За времето си, вероятно, и понеже там е било местопребиваването на полка, това разбира се има значение. Но композицията на парка, всичко това, което стана, мащабите, които трябваше да бъдат, естествено изключваха, т.е. нямаше как да включим тези две полусрутени стени в композицията. Разбира се, това спекулира страшно много как са унищожени, как не сме ги зачели и така нататък, което не е вярно, защото веднага се обяви конкурс и на Борис Гондов, също един великолепен скулптор, и той ни повика, архитекта Гора и мене, и направихме проект за този паметник. Къде? В близост трябваше да е, разбира се, и тук огромният проблем са стените отзад, гърбовете, да овладееш гърба. Да.
Ти ще покажеш. Да, искам да покажа тук, доколкото е възможно. Разбира се, в книгата, която държа 50 проекта, 50 години, архитектура на архитект Станислав Константинов, са публикувани тези изображения. Разбира се, могат да бъдат видени доста по-добре. Нека само насоча вниманието на зрителите, че този проект се намира зад Музея Земята и хората, там между хълмовете, и хълмовете, всъщност гърбовете на хълмовете са използвани за поддръжка на стените. Това е голямия проблем. Ние ги сложихме в 3 съществуващи хълмчета, като хълма поема гръбчето. И тогава вече те добиват обем, не са само калканни стени, те са, погледнато отгоре, това е ордена за храброст. Mm-hmm. Значи вече влизаме в една по-дълбока разработка от това, което става, т.е. искаме да направим една композиция. Вече те не са ортогонално, те са в 360 градуса по 120, гледат се един друг. В средата има вечен огън и там Гондов направи към 3 стени едни негативи на войници, вече минали отвъд. Те са негативи. А това нещо е точно копие 1:1 на стените. До последния сантиметър. Само, че вече е в камък, само, че вече е в гранит, т.е. вечно, а не е това, което беше. Шрифта го прави Тодор Варджиев, един професор, който е също един невероятен професионалист, с една много сложна технология, защото те са 20 на 11 метра. Най-горе шрифтовете, това е вече източна традиция, колкото е по-високо, толкова шрифта е по-висок, за да може да изравни погледа, което също беше една много сложна история. Тоест всичко до това нещо ние го направихме, прие се от тогавашната държавна комисия. Ти видя първа копка 2002 година, Главболгарстрой беше готов да направи всичко и всичко пропадна. За мене имам някакви определени становища, няма значение, това всичко пропадна. Изведнъж разни националистични и други организации се явиха и казаха, не, ние ще върнем нещата където бяха. Вярно е, че те бяха точно там. Вярно е, че те не могат да се възстановят, защото е ретроградно, според мен, е нещо вече, което няма, което го няма ти да го върнеш. Даже сега те искат и шрифта и не знам какво всичко да се възстанови. Първо, 3 сгради 20 на 11. 3 4-етажни сгради пред НДК. Мемориал в място, което е за деца, за хора, за радост, за панаири, за какво ли не. Ти виждаш, НДК се превърне в едно социално средище, което не може да има нищо общо с паметта. Паметта трябва да е на място, където можеш да застанеш сам, да се помолиш, място, където можеш да се отделиш. Тезата е, че ние децата сега ще ги научим да тичат между мъртвите и да ги почитат, което е абсолютно наивно. Тъй, че аз продължавам да се боря и да се моля това да не се случи, а да се върне нашия или който и да е друг проект, но не тази възстановка. Когато говорим за възстановка обаче на неща, които са на тяхното място, след промените, след 10 ноември, един от първите проекти, които ми направиха на мен впечатление, е за реставрацията на царския трон в храм паметник Свети Александър Невски. Нещо, което може би хората дори не са забелязвали, или аз също съм от хората, които винаги са си мислили, че този трон, изглеждащ по този начин, не е мърдал оттам и че мозайката е оригинална, но се оказва, че не е. Какво беше твоето участие в проекта? Имах много близък приятел, един, Бог да го прости него, Пламен Петров, невероятен реставратор, който направи всички люнети. Люнетите са тези портрети, които са на фасадата над вратите. Също мозайка възстановена. И те работеха вътре по храма. Един екип от реставратори именно за тези люнети вънка. И в един момент се реши, че трябва да се възстанови царския трон. Вътре имало една мозайка, която са Фердинанд и Леонора като ктитори. Те държат всъщност макет на Александър Невски. И това е цяла илюзия на предишния режим, как народа е дал пари и така нататък. Нищо подобно. Половината от парите са от Фердинанд. Разбира се, Померанцев, който прави този чудесен храм. За съжаление, 17-та година умира от глад, без още да са му изплатили остатък от парите. Съдби. Първия проект е с керамиди. Не знам дали знаеш.
На една рисунка, май наистина... Да. Не съм си много дала интересно. Сметка. На 50 метра височина керамиди. Да, има нещо възрожденско цялата история, но слава Богу, че това не се е случило. Храма е наистина великолепен, да не говорим за трагедията с стенописите, те са пред разруха. Самата технология, която е правена, е такава, че те мъчно могат да се възстановят и това ще струват, не говоря за иконите на олтаря, за всичко друго, което е пак от голями живописци. И тогава идва да се направи на царския трон, да се възстанови тази мозайка. След 9-ти идва един юнак с каскет и чук и лето избива тази мозайка. От нея имахме само една снимка, нещо от едно старо списание, нещо. Там имаше и надписа, който е сега, че това е дарение от Фердинанд, т.е. този ктиторски надпис го има. Пламени хората му възстановиха мозайката, аз направих там едно обрамчване с камък и знаем, че долу има две малки, така наречени царски трончета, които ги няма отстрани. Липсва ли са? Липсват. Те веднага са махнати след промените. И тогава имахме чудесни свещеници, които ни развеждаха и така. И влизам аз отзад в олтара и зад едни завеси виждам една купчина камъни. Камъни такива обработени, не е... И минава през ума, че може би намерих един стар трънски майстор, който дойде и ги изглоби. Те са италиански, постигнали се тук, там няма пирон, няма глобка, това са като пъзъл, като лего. Човека ги хвана, сложи ги, заспаха. Да. Ставри Калинов направи горе коронките и нещата и ние си възвърнахме това. Има една друга интересна история, която ще е много интересна. Имаше един от Светия Синод, един от повечето доносници, както се оказа Калиник. Прочетах едно негово писмо, което аз още го помня и сега като говоря съм направо потресен. Предложение да се премахне царския трон, защото пречи на интериора. Съжалението, като дойде царя, да няма царски трон. За съжаление, нямах телефон, нямах ксерокс. Това писмо съм го прочел с очите си. Ти представяш ли си до каква степен и какво нещо е в този Свети Синод? Това е историята, да се възроди, слава Богу. И е страхотен. Това е едно от най-красивите знаеш ли, изображения. Померанцев до такава степен е бил професионалист, че е направил макет 1:1 на царския трон, да види как ще стои в интериора. За какви архитекти говорим? Антон Митов също се споменава тук. Антон Митов е автор на... Той е автор на самото изображение. Да, но няма нито в негови каталози, нито нищо. Пак ти казвам от някакво старо списание, и по следите, нали, то е изчукано, но горе-долу се оформаха следите. Да споменем и за един друг проект, който ние казахме в предишната част на нашия разговор, но искам да изкажа, може би, благодарност от името на всички хора от моето поколение. Аз съм роден 94-та година, обаче връзката между моста на влюбените и Макдоналдс точно отдолу от тези стълбища, по които сме се качвали, сме слизали, ама десетки пъти. Аз съм учил и в 22-ро училище Георги Раковски, което е на НДК, после във Френската, което също е в този район. И за мен НДК, моста на влюбените и тези стълби са част от моето детство. Виждам, че през 1997 година си работил по тази връзка и ми е много интересно няколко неща. Първо, преди това, въобще как Макдоналдс са отворили долу магазин, като нямаш пешеходна връзка с околните? Имат булеварди от двете страни и те отварят ресторант. Това е първото нещо, което щях да питам. И другото е за моста на влюбените. Ние си му казваме моста на влюбените. Имало ли си име този мост? Защо е само един? Такива неща по-архитектурно също. Сега, първо този мост, разбира се, е изключително значим прехвърлянето на канала. Като инженерно постижение също е това един много добър конструктор Лало Райков. Разбира се, вече забравен. Имаше един по нашия проект, още един мост, който е в другата част към от Проно, бившото Проно, който трябваше да свърже оттам, като се почне да стигне до стрелбището.
той трябваше да прехвърли от едната страна и така тежко. Не стигнаха пари, за което страшно съжалявам, защото друг строй не може да си го позволи сега това да се случи. И преди малко ти казах, че от НДК се почна Южен парк, първа част, втора, трета част и имахме проект, разбира се, можеше да се случи, но сега също не може да се случи, за лифт, който почва от Южен парк, първа част, минава, стига до Витоша и се свързва с несъществуващите вече лифтове на Витоша, което също е едно престъпление. А за тези стълби? Тези стълби. Те вършат разбира се, Макдоналдс правят нещо, което аз също не можех да си обясна. Взимат този остров без контакт, без нищо, но вероятно са имали така инвестиционни намерения и желания и в един момент ми възложиха този контакт, защото без него много трудно може да се случи. Автомобил, може да се случи това нещо. Преди да ми го възложат с един голям български художник, Атанас Нейков, ни бяха възложили нашия павилион на изложението по случай 500 години Колумб в Генуа. Нашия павилион, който беше много скромен, разбира се, но всички морски държави. Пък на всичко отгоре ние бяхме на първо с Б в списъка. Беше, също тая друга тема е интересна, но с друг път. И там се видях и страшно много ми хареса такъв вид конструкции. И може би за пръв път си позволих тук една така, което сама по себе си като конструктивна е много приятна и интересна тази стълба. Конструктор е също Георги Колчаков. И аз, мисля, че там се получи. Това е едно от любимите места на софиянци, според мен. Аз не въобще и моста на влюбените не мога го да ти кажа за изложби. откъде дойде това. Моста на влюбените. Някой влюбен сигурно нещо. Нали ние търсим романтиката винаги. Виж, от това по-хубаво име, надали някой може да измисли. Така. Съгласен съм. Добре, тъй като ние миналия път си говорихме за площад Славейков и за паметника, следващото нещо от 2000-та година, което е записано в твоята книга, е реконструкция на къща музей Пейо Яворов. Както и ти държиш да подчертаеш в един друг подкаст, който аз гледах с друго момче, друг говориш, там също обръща внимание, че това не е къщата на Пейо Яворов. Аз винаги така започвам. Когато отида отпред, казвам да знаете, че той е бил наемател тук с Лора Каравелова и тя не е била никога негова собственост. Каква е била твоята роля в тази реконструкция и какво всъщност сте направили през 2000-та година? Сега така наречената къща на Яворов, разбира се, това са си градски легенди, това, което казвам. Точно така, те са били наематели там. Естествено, след бюста, който е великолепен, който е сложен долу, неговата къща е на Солунска и на Витошка. Аз имам там една идея, която сигурно ще остане чиста утопия, като се направи паметника на Елеко в едната част. Аз си представях как на Витошка, точно до неговата къща, е Яворов с двете си любими, Мина и Лора, и се разхождат. С Мина и Лора ще има... ще бъде повод за разговор. С двете си жени. И тогава тук е забавно и интересно. Хората ще разберат, че той не е само хъш и не е убил или може и така да се е случило, но той е велика личност и тези две жени също са невероятни. Тази сграда, Съюза на писателите, достроява, тя е била по-малка и достроява до края на имота нова част. В дълбочина на двора, така ли? Тя е нова част, която вече е стомодобетонова конструкция. Там има една хубава стълба, която има и един стенопис на Дечко Озунов вътре. Но проблема е, че старата конструкция с новата конструкция не могат да се вържат. И се получават огромни конструктивни проблеми. На всичко отгоре са прехвърлили една бетонова плоча, която от новата част минава към старата. И къщата е, да не звучи лошо, но е пред срив, ако нещо се случи. Тя има едни огромни пукнатини, които сега са замазани и не се виждат. И тогава ни възложиха да възстановим, т.е. да заздравим тази сграда. Направи се един чудесен проект, одобрен от паметници, от всичко, но както всичко се развива, масоните го взеха в един момент, искаха да правят масонски храм вътре, след това се препродаде на някого и чак след това
Столична община го купи, Явор Милушев беше министър на културата, пак рязахме лентички. Ако това не се случи, ако не се укрепи тази къща, съдбата и не е завидна. Въобще не съм предполагал, че е така. Тоест, това ми е една от неосъществимите мечти на проект, който е готов, но пак е въпрос на пари, защото не е лесно, насаждат се колони, правят се нови подове. Рутинно става, ще си остане както е, нали? Няма да се пипне и във визията, няма да се промени абсолютно нищо, но трябва да се направи. А за площад Гарибалди, по който си работил през 2002 година, аз си признавам, че това е един от интересните за мен площади, защото в исторически план аз не съм виждал, не знам той да е имал някога друго име. Признавам си, през годините никога не съм го срещал с име и за първ път аз го срещам като Гарибалди. Първо, знаеш ли защо този площад се казва Гарибалди? И вие сте направили паметника на Джузепе Гарибалди заради това, че площада се е казвал така, или всъщност това е било част от едно всеобщо отдаване на почит на италянеца? Точно това, което казваш, аз го знам, защото аз живеех дълго време на площад Гарибалди. И винаги за мен е бил площад Гарибалди. Тоест, не паметника е първопричина той да се казва Гарибалди. Защо? Може би ти с проучванията ще разбереш, ще намериш отговор. Това малко площадче. И тогава, в един хубав момент, пак по времето на Софиянски, ни възложиха паметник на Гарибалди. Разбира се, това е една трудна задача. Сега много хора нееднозначно се тълкуват това, което сме направили, че е малко, че се губи и така нататък. Но това е един много малък площад. Нито можеш да направиш някаква гигантска фигура на Гарибалди, нито е редно в София да има кой знае каква фигура на Гарибалди. Разбирам. И Чапа реши да направи този Гарибалди на кон. Сложихме го на една колона, която е римска колона, все пак да има някаква аналогия с нещата. Все пак аз мисля, че това организира площада. Един център, той е точно в уста на профсъюзите или там какво е. Да. Така те подкрепа в момента. Така те подкрепа. Разбира се, проекта, който беше преди това и вече го няма с новия конкурс, се унищожи всичко това. Тоест, сега той седи малко странно, самотно, не е вързан с това, което се направи, но това са подробности. Това е било част от една по-голяма идея, която да обедини и площад Славейков, нали така? Елементите на дизайна и на площад Славейков и на Гарибалди с идеята надолу чак до за Патриарх Евтимий, може би ще ме питаш. Да. Това беше една идея, която се прави във всички нормални градове. Централна градска част, осветлението, елементите на дизайна да бъдат сходни, да бъдат еднакви, да се получи една единност. Но всичко това с този нов проект, който се направи, се разбишка и като казваш нов, това е проект от преди 5-6 години ли? Който да, този, който направиха. 18-19. Разбирам, да. Всъщност паметник е поставен според датата в книгата години по-късно. Реконструкцията на площада е записана 2002, пък паметника вероятно е завършен вече 2010. 2010. Интересното е, че се откри с господин Бойко Борисов и Силвио Берлускони, което беше тук. Имаше едни големи тържества. Тогава го видях Берлускони и се здрависах с него. И разбрах какъв шоумен е. Какво невероятно присъствие. Той извика, може би, 50 или 60 италиански фирми, които бяха тук в италианското посолство, които трябваше да му зададат съответни въпроси, може би, които ги вълнуват и така нататък. Той дойде с две руси красавици, застана на подиума, никой не можа да зададе въпрос, защото той разказваше виц след виц, смях огромен, защото всеки виц е на някакъв диалект, който аз не мога точно да преценя, но после разбрах, преводачката се озори, докато стане това нещо. И още си спомням и си казвам, този човек не е случайен. Той е шоумен до мозъка на костите си. Беше ми много интересно. В също този период, в който работиш по площад Гарибалди, съм записал и вече споменатите в предишната част на нашия разговор, чешмите в Такевата градинка или градинката на Солунска и Ангел Кънчев и на Свети Седмочисленици. Доколкото знам, и двете скулптурни творби на Георги Чепкънов са били откраднати. И докато похитената Европа е възстановена, същото не може да го кажем за птиците над Свети Седмочисленици. Така е. Сега, първата идея за похищението на Европа беше, когато влязохме в Европа. И идеята беше това да е
в Свети Седмочисленици, с една композиция от звездите на Европа. Въобще една почит към почитението на Европа, защото Европа е Европа. Това е мита, но без Европа нямаше да има континента Европа и така нататък. Но любимия ни Свети Синод каза, че не може да се случи това нещо, защото тя е гола и не може. Те имат право, вероятно. И тогава ние пренасочихме тази идея в градината Такев. Пак ти казвам, понеже вече знаехме, че имаме едно спонсориране от Кодак и тя отиде там. За мен се получи хубав, площадът стана хубав и с този паваж и всичко около него. Един хубав ден за кварталите се събуждат, един мургав господин се опитва да махне с щанга композицията, тя пада, страшен шум и той бяга. Чупи ръчичката и главичката и отива в, мисля, че първо районно на Раковски и седи там 10 години. Неизвестен извършител. С огромни усилия успяхме с Чапкънов да свържеме, взехме я вече не като веществено доказателство, той възстанови ръчичката и главичката и си я върнахме на място. Тази кражба. Другата, птиците, която беше много хубава негова работа, изчезна, той до Министерство на вътрешните работи, представящи си как къртът ти изчезва. За мен това не може да е за желязо, най-вероятно е за колекционер, защото тя беше много хубава работа. Само на снимка съм я виждал в книгата. Чудесна работа. И Аполон Медикус 2 пъти го крадат. Единия път го криха зад храстите, другия път подгониха и хванаха онзи, който... в квартала някъде го бяха. Въобще така ни върви на кражби. Ти казваш Аполон Медикус, всъщност това са прошутите чешми на Екзарх Йосиф и Искър. Чешмите и цялата тази зона също, доколкото знаме, е проектирана от теб. Да, като правих площада, в площад Бански, там имаше 2 бетонни корита. Не си ги спомняш. Виждал съм на снимки там, където сега са пейките отстрани. Переше се вътре, беше ужасяващо и не можеше, но минерална вода. И София не можеше да остане без минерална вода, разбира се. Да. И тогава на място на този триъгълник на Искър се реши да се направи проект за минералните води. Трудна задача, защото това е в рамките на крепостната стена. Това е на 20 метра от крепостната стена. Да. И моята идея беше една реминисценция с крепостни и останали крепостни стени, които са вътре и от които да тече вода. И естествено, както ти казах миналия път, там се появи и 4-ти елемент от герба на Аполон Медикус, който е персонификация на минералните извори в София. Разбира се, за софиянци това е огромно постижение, но трябва да се отбележи, че все пак тази вода има радон. Радон? Да. Радона се разгражда много бързо, но тя не може да се пие постоянно. Да. И това би трябвало много ясно да е означено, че не можеш да пиеш известно време, защото там... Но сега това не е мой въпрос, а на градските власти. Първата ми идея беше там да се експонират всички неща, свързани с водата, римски стели, нещата и оно. Опитахме, разбрахме, че тези неща лека по лека ще изчезнат и за съжаление композицията не е завършена. Ще да стане много интересно. А площада до тогава за какво се е ползвал? Площада беше абсолютно за нищо. Той беше спирка. Там е била, когато почват... Имало е стара турска баня на мястото на банята, на централна баня, до джамията. Да. Бутате тази и за да не остане София без софиянци, се прави нова баня на място на този... Така наречената малка баня. На тази малка баня, която ти знаеш. Да. И тя, не знам от бомбардировките, най-вероятно при бомбардировките изчезва и се връзва спомена с банята, с водите. И даже един колега ми каза, че когато тук беше Франк Гери го е водил да го види и той просто останал доволен. Което е добре. Няма как да не... Всъщност тук нека разкажем и една важна за теб тема. Това е за сградата на Старата централна минерална баня, днешния регионален исторически музей София. Това е сграда, за която дори виждам, че е получила и отличието за сграда на годината през 2014 година. Да, получи сграда на годината. Виктор, това е
проекта на живота ми, 16 години са минали от живота ми в тази сграда. 98 конкурса, 2014 се откри. Да, разкажи малко за Разбира този се, конкурс. сега. Какво е било? Каква е била идеята? Каква е била идеята? Баня, по проект, два проекта. Първия проект печели едни французи, след това едни австрийци, след това го поемат Грюнангер и Петко Момчилов. В бедна България почва да се строи, 14-та мисля. Се открива ли? 13-та мисля. Или 13-та или 14-та година. За много кратък период се прави. Всичко вътре е великолепно. Плочките, парапети, осветителни тела, Вагнер, не знам какво. Открихме плочките, с които вече бяха поизносени, че един завод в Унгария ги е правил и един от екипа отиде и се оказа, че всички калъпи ги има след 100 години. Но Столична община или въобще инвеститора се забави и когато решихме да отидем, се оказа, че той е приватизиран и всичко е изхвърлено. Случки. Но конкурса го спечелих 1998 година. Имаше 15 национален конкурс с 15 участници. Тенденция в Европа и въобще стари сгради, които са вече в тежко състояние, както тази, защото дървета растяха по покрива. В момента, в който отидахме, 100 камиона може би сме изринали вътре от какво ли не. Наркомани, престъпници, там се живееше. То беше нещо ужасяващо. И Стефан Софиянски тогава, това не може да му се отрече, каза, това ще бъде музей на София. Почна се музея на София, откри се тази част 6000 квадрата. За мен това е един от чудесните музеи. Миналата година има 130 000 посетители, което не са много хора. И това главно чужденци. Защото ти както развеждаш, мисля, че той не влиза в маршрутите. Минава се отпред. Моите колеги, които водят ли вътре? Вътре не се... Вътре е по-трудно. Вътре не влиза. Затова ти казвам, че това са огромно количество хора. Първият етап стана. Вторият етап, от който имам пълен работен проект, разбира се, одобрен от паметниците, спря. И в един момент се явиха една група на БСП от Общинския съвет, развяха знамена, трибунал, събраха ни как това е престъпление, как това е баня, как ще си върнат банята. Една друга група, термално, нормално се казва, също се намесиха. Стана един огромен цирк, който за мен е абсолютно нечистоплътен, защото ако в целостта си се завърши проекта, който сме направили от 12 000 квадрата, това ще бъде най-голямия музей на Балканите. Имаме 100 000 експоната, които няма къде да се експонират. 1000 картини на художници, свързани с София. Някога ще заведа да ги видиш. Какви ли не неща, които сега не може да експонираме. И сега искат първо СПА. Много СПА. Будапеща. Как така? Глупости до безкрай. Ако Будапеща, Сечени го сложим на картата на София, то е от банята до зад синагогата. Това е площта, която е. Там трябва да има санитарно-охранителна зона, външни басейни, какво ли не, за да е СПА. Разбрах, че това не може да стане. Сега нова песен «Баня». Как ще ли да ходят, да се къпат голи, да пият бира и да плуват? Цитирам един от авторите. Пълно безумие. Тя е пресъхнала. Ако се вкара вода в нея, тя ще се самосрути. Въобще, молбата ми е, мечтата ми е да си завършиме проекта и София да има един завършен, хубав проект. Вече първо, Овча купел, Горна купа, банки. Те станаха общински, бяха държавни. Сега всички те се реконструират. Т.е. който иска да ходи, където може да паркира, където има зеленина, където може да има всичко, в тези два гьола, защото те са два гьола. Като бях малък и баща ми ме возеше, не бяха гьолове, но сега те са едни малки, особено с тия вируси, с всичкото това нещо, да се топиш в едни, плюс това водата не стига. Водата беше 24 литра в секунда, сега е 12 литра в секунда, т.е. те не могат да пълнат басейните. Въобще имах сумати подробности, но това надали е толкова интересно. Все пак, според мен, беше важно да чуем и твоята гледна точка като един от основните Моята участници. Е да се боря, докато съм жив, това да се случи. Да. Имахме скоро в Съюза на архитектите, защото тази част, която не е пипната, тя ще се самосрути. Също. Тя е в страшно критично състояние. Тоест, моля се, каквото и да е, поне да запазим сградата. Разбирам.
Ами, нека в последните минути хвърлим поглед и върху някои от другите обекти, които не са толкова грандиозни, но все пак са важна част от ежедневието на софиянците, като ще ми се да разкажа малко повече за площад Патриарх Евтимий. Един детайл, който ти ми обърна внимание и вече съм го споделил с много приятели, когато минаем оттам, с един кръст, който се оформи около самият паметник на Патриарха. Разкажи за този площад. Вашата идея със сигурност е била той да бъде едно много цветущо и ползващо се място. Днес, за жалост, малко си е променило функцията и не е толкова бляскаво, колкото е можело да бъде, но кажи поне за оформлението с... Сега, ти не помниш, но това беше едно свърталище на наркомани и пияници. Беше отвратително място. До нотарията, много грозно, ужасно и около самия паметник беше пълно, когато има мартеници, подпират до него мартеници, когато има всякакви базари. Въобще той се губеше в цялата тази история. И това, което направихме, горе една много хубава чешма се получи. Една доста по-нормална и хубава обстановка и възможност около паметника да се отдалечат всички възможни търговски дейности и там, погледнато отгоре, при дъжд се получава един кръст. Заради материала на... различния материал. Тоест, паметника ляга в сърцето на един кръст, който се проектира отгоре. Това, разбира се, си наши неща. Но е любопитно за хората, които до сега не са знаели, ще обърнат внимание. Във всички неща, които правят да има закодирани работи. Интересното е, че тогава прочетах в едно списание, бях на 60 години, от един колега, който каза: срамота е динозаври да работят още. Което... Да. Нещо друго, което е такъв един детайл, може би когато ние го споделим с публиката и тя ще го забележи, аз съм го включил в една от моите обиколки по булевард Цар Освободител. Когато се минава от страни на Софийския университет, има едно малко хълмче, издигнато. От стои така само. Да. И хората се чудят това какво ли е там, дали е за да ги спъва. Какво всъщност, защо е това на хълмче от павенца там и каква е била твоята идея за цялата Ако имаме време, много бързо ще ти кажа. Имаме няколко минути. Това е също една голяма, много интересен и хубав проект. Булевард Руски, Цар Освободител, така... Булеварда с кестените, жълтите павета. Буржуазията, разходките, така нататък. Димитър Петков, поли не. Никакви кестени. Всичко беше премахнато. Ние насъдихме всички кестени, които вече станаха голями дървета, тъй че аз съм си посадил дървета в живота. И пак ти казвам, ако в един проект няма вид, за мен той е без дух. И тогава Чапа почва да прави паметника на Радой Ралин, който е толкова весел и толкова хубав. Двамата му сина до голяма степен участваха в това нещо и ние тогава решаваме той да бъде именно на тази купчинка, да води началото на този булевард, който аз го кръстих булеварда на сатириците, защото в другия край Райко Алексиев, къща на Райко Алексиев на Орлов мост, и по средата мислих да се сложат Димитър Подвързачов и Стоян Михайловски, които са, може би, най-жлъчените, най-интересните и най-така сатирици, които има. Той щеше да се поръча една поредица, но тогава се яви професор Иван Илчев, каза до университета: аз няма да допусна Радой Ралин. Защо? Каква е връзката на университета? Това е общинска земя, не мога да кажа. Много ми е мъчно и в деня, в който трябва да монтираме, деня на монтажа, получаваме заповед, че не може да бъде. Дигаме го и Росен Елезов, не знам дали знаеш. Не съм учил. Той е един чудесен режисьор. Направи филм за Чапа как прави Радой, как правиме строителния обект и накрая той свърши в един пикап, натварен. Радой отива към Изгрев. И подминава. Виждал съм филма. Виждал си го. Толкова ми е мъчно. Изгрев, добре, той там е живял, но той е вкусен начин, по който щехме студентите, младежта, Радой. Да, това е едно от... Нищо.
Нека все пак разкажем и за... Аз само ще спомена още няколко проекта, за които нямаме възможност да разкажем заради времето, но подлеза на площад Орлов мост от към Царевец и Асеновец също е включен и в книгата от 2004 година. Входа на Южния парк, централния вход, аз така му казвам, на Южен парк от 2011 година. Също така имаме Институт Конфуций от 2016, който е сграда на годината и всъщност с него приключва книгата, но ми е интересно за финал да разкажеш няколко неща, по които си работил след 2018 и дори някои от нещата, които в момента... Сега, само ти спомена да ти кажа нещо, което също мъчно се вижда. Южния парк входа също много интересна задача. Погледнато отгоре, тя е една българска черга, това е идеята. Тя е с много цветове, то е точно характерната ромбовидна шарка, което също е така един малък виц. Да. Подлеза на Орлов мост беше абсолютно необходим. Там трябваше да се явят тези два асансьора. Интересен проект. Конфуций, той е от университета излезе идеята. Това е техникума Сталин. Това са фенихалета, които бяха в отвратително състояние. И с китайска помощ, и с тяхни консултанти и неща стана този Институт Конфуций. Института Конфуций е най-голямата културна институция, която е извън тяхното министерство в Китай. Тя е институция, която разпространява китайска култура и език навсякъде. И слава Богу се оказва, че този нашия център е най-добрия в Балканите. Страхотно. Което беше чудесно. На всичко отгоре една мечта отпред да сложим статуя на Конфуций, която мислих, че е неосъществима, се случи. От Китай пристигна 4 метров Конфуций. Готов и го сложихме там. Викторе, нямаме време, много говорихме за проекти, които са правени след това. Направихме един значим проект по случай 80 години Холокост на площад Възраждане. Българските юристи в памет на падналите юристи в това направихме един, според мен, интересен проект на паметник, който е в пълно медийно затъмнение. Не знам защо, почти никой не го знае, но си свършихме работата там. И скоро с един също много добър скулптор, Красимир Ангелов, направихме един Левски в Етрополе. 3 метрова фигура. Трябва да ти кажа, за да свършим с това, да не се обижда София, но отношението към творците в градовете и градчета на България е много различно. Почта, уважението, отношението е много различно. Някак си топло, някак си сърдечно. Ние сме имали такива топли отношения с Свищов, примерно, като правихме един паметник на дарителите, сега в Етрополе. Може би, защото са по-малки, може би има нещо запазено от българския дух, може би получава се някаква общност, почват да те обичат. Ще има нещо различно. И за финал, според теб, как можем да съхраняваме по-добре нашата история и от какво има нужда София, за да може да пребъде? Викторе, София има нужда от хора като тебе. София има нужда от хора възрожденци. София няма нужда от хора като мене, които изживеят със спомените си, но възраждането на идеята за София и всичко това, което вие правите и това, което в халите долу се прави, с всичките тия лекции и така нататък, младите хора са жадни вече да стигнат до корените си. Това, което е толкова важно, родословните дървета, нещата, тази жажда за минало, нашето минало може да не е толкова велико, но ние трябва да стигнем до корените си и ти правиш нещо небивало и се надявам този каз да има много голями последователи, защото няма начин да не обикнеш София, ако не знаеш какво е било. Ако не знаеш проблемите, ако не знаеш как ти събираш хора, които все още имат спомен. Тъй, че това е. Много благодаря, за мен беше голямо удоволствие, много интересно, много ценно според мен за историята на София и вярвам, че така ще бъде и за зрителите и ние продължаваме да поддържаме връзка с теб, защото имаме още неща, с които да си съдействаме и да работим заедно. Надявам се, защото всичко това, което днеска си говорихме с никой и никога не съм го споделял, просто не е имало повод, не е имало... Ние си копаем градинката, правим си нещата, пък който разбрал. Вярвам, че стигна до правилните хора. Благодаря много. И аз.
Това беше краят на днешния епизод, уважаеми зрители. Абонирайте се за канала на Бохемска София, изгледайте и първата част от нашия разговор и ще се видим отново съвсем скоро по софийските улици.